Какво е профайл и защо е най-добрата инжекционна процедура за хидратация, стягане и лек лифтинг на кожата на лицето и тялото според мен? Аз съм доктор Стефанов, специалист-дерматолог в клиники Видерм и национален трейнер на IPSA Group и в частност профайл. Профайл е биоремодулатор, съчетаващ в себе си бавно освобождаваща се, неомрежена, ниско и високо молекулна хиалуронова киселина с много висока концентрация от 64 мг за 2 мл. Той не само подобрява хидратацията в кожата, но и забавя процесите на стареене и отпускане чрез мощна стимулация на колагена и еластина, което води до уплътняване и лифтиране. Може да се използва както за зона лице и шия, така и за тяло, например за деколте, ръце, корем и колена. Използва се техника с 5 обождане от всяка страна, която е напълно безопасна и безболезнена за пациента, като след това няма възстановителен период. Препоръчва се извършването на 2 процедури през месец и половина и още една в следващите 3 месеца. Заповядайте да извършим процедурата профайл и да запазим младежкият и здрав вид на вашата кожа.